стигнахме. Къде? На мястото. Тук ще намерим. По-скоро ще ни бъде обяснено къде трябва да оставим монетата, която ще ни бъде платено за нея. Ще вземем както и да е. Важното е, че тук е място. Откъснато от природа. Не от природата, от света. Малко се бъркам. Важното е, че трябва да оставим монетата в магическата дупка. Но монетата е вкъщи. Как да кажа? Какво е това? Не знам. По същия повод мога да ти изкарам, че ми колата говори на ръката. Ама... Не! Аз я подпалих! Има разлика! Не! Тя сама си... Не! Ще четеш книги. Не! Искам да се знае, че да пускаш си. Ево! Това е свещената дупка. Нашата кулна латата. Просто скачаш и... А сега какво? Дай монетата. It would be easy. Виждаш ли? Изографи са не орел. Преди хилядолетия тук е стоял орела на Юлий Цезар. След това той е бил убит. След това и орела е умрял. И всичко свършило. Сега ние ще сложим монетата и ще разберем всичко, което ни е нужно. Сега трябва ни магическата. Вот. Става нещо. Мисля, че е време да оставим монетата. Вот. Стой там, пази това място. Може да излезе нещо. Ходи, бе! Вот. Разкарай се от мене! Какво правиш? Имах видение. Какво видя? Беше ужасно. Трябва да отидем. На мястото с кривото дърво. Там ще има човек, който ще ни чака. Но ние няма да го познаем, ще трябва да му се обадим, но не знаем номера му. Видях го във видението ни. Той ще вземе парите, ще ги остави на нас. Ние ще му дадем монетата, взев, ще я приеме и... Това е горе-долу. Само едно не разбрах. За какво говориш толкова бързо? Има много неща и много мистерии. Трябва да открием. Нашето покутна матата. Което е тук? Пази сега. Ядосал си ме. Дай ми монетата. Дадеш ми телефона? Ела да те накажа. Само не кликай. По-лошо. Какво по-лошо? Дай си ръката. Не. Влизай в дупката. Всичко свето!